Уважаеми зрители, истинското време за разходка из истинска България. Вас ще ви поканя, господин Христов, по друга тема, обезбългаряването. Когато решите, добре сте дошъл. И проблемите на хората, здравната помощ, това безобразие, което става с здравеопазването, с образованието, това са важните теми. Ето сега там влизаме с нашия филм «Един незатворен двор». Удоволствие ще ви заведем. Добре. Това е вид и вид трактор. Не такси или друго. Вид и вид трактор. Вид трактор с всичките му салтанати. Всяко съоръжение да се движи. Стъпи спокойно. Виж сега, айде сяда. Добре. Всичко е наред. Тук гледам, трактор е основно превозно средство. Един минава, един натам. Айде. Намирам надписа за много символичен, че ключа е в вас, кметството. Някакъв ключ такъв за бъдеще. Ключ за бъдещето, но в момента този ключ е щупен, така че трябва да го поправим малко, за да си вярваме в бъдещето. Ето, заповядайте сега тук горе. Това всичко е автентично. Един открит урок от класното училище за дефицитите на любов, родознание, рецепти за оцеляване на българската нация, обезбългаряваната българска нация ще търсим в прекрасното село Видраре край Правец. Мисля си какво да напиша тук на пясъка. Така са писали върху дъщици нашите предци. Бих написала милост. Милост. За българите, за България, за рода. И както поредица от репортажи ни подсказват, тази милост ще дойде може би от тези съкровени дворове, които обикаляме, и западните покрайнини, из цяла изгубена България, и с нашите села. Съкровеният двор на старото класно училище и църквата. Жив урок по традиция, по родолюбие, по родознание. Господин кмете, какво бихте написали вие тук? На пясъка, върху дъщицата от някогашното класно училище, което да каже в аванс, вие сега правите нужното да се съхрани, да е в този двор за църквата, да го има Видраре. Да, за Видраре действително този съществува, макар и постепенно приравняващо с други села, които почти са на изчезване. При нас за сега такава тенденция няма за изчезване на родолюбието. Действително нашите хора са патриоти тук, настроени са много патриотично, обичат селото. Независимо, че са пръснали на много места из страната, идват съвсем редовно тук. Вярно ли, дядо ви в своята къща, която видяхме там в музея, е крил Левски? А Левски е слушал турците, защото дядо ви като търговец пък е посрещал турците. Какво хитроумие! Урок за оцеляване. Значи, по-точно той не ми е дядо, той ми е прадядо.
Бил чорбаджията на селото на времето, бил е с влияние между турците, което е използвал действително в революционната дейност. Той е бил в революционния комитет на Левски, обаче един вид нелегално извън, за да може да финансира без да бъде закачан от турците. Да. Но когато са идвали турци от време на време, ги посреща точно в тази стаечка, която е под скривалището, за да може да бъдат подслушвани разговори. И Левски е чувал. Левски е чувал, да, или някой друг член на комитета. Другото, което е интересно за него, когато е имало проект да бъде прокаран път за снабдяване на войската турската, трябва да мине тук през Видерак, той се възпротивил. И е успял да издейства действително с влиянието си. И той е един от основателите на Ботевград, тогавашното Орхание. Как се е казвал този истински българин? Значи той се казва, както го знае тук, Чорбаджи Патио, има и песни за него, иначе е Павел Поппетров. Добре, един урок по родолюбие от кмета на Видраре. Един урок, едно подсказване в класното училище. Питай се, представила? Аз съм Ирена Петкова, началник сектор екология и опазване на околната среда в Софийска област. И като такава се старая не само скучната бюрократска работа да изпълнявам. И аз мисля, че така се присъединявам към вашата инициатива и се радвам, че откликвате на това да покажем България, да покажем специално нашата област, защото ние сами не познаваме нашия народ, нашата природа и нашите населени места, които са безкрайно ценни и уникални. Ирена, казвате екология. Тия деца не са знаели тая копешка дума, но са живяли чисто, яли са чисто, чувствали се чисти. Може би защото са имали страх истински. Може би защото е имало и наказание. Аз си мисля сега за тази заличена граница на добро и зло, на изгубена хармония. Не съм садист, но ние нямаме такива пясъчета, където да наказваме децата, когато не различават доброто и злото. Или те са за нас, родителите. Ето там са ги наказвали. В Килийното училище камерата ще покаже. Сега, за съжаление, жалко, че няма камъчета за родители и че не отиват, но ние се самонаказваме, възпитавайки или не възпитавайки децата си. Не е случайно погледа на класното училище е срещу църквата. Не е случайно в миналото, както и в класната стая, се вижда малък параклис. И аз мисля, че ценното и съхраняващото в миналото е това, че са живели в хармония с вярата, с българщината, с природата. Това е екология, казваш? Ами това също е въпрос на екология. Това там е карцер. Основата на екологията. Това там е карцер за нечулите предупреждението. Там ли са лягали? Чакай да погледнем и почваме разказа. От Видраре край Правец. Важното е, че е имало методи за наказване, които са ясни, но са се прилагали. Сега също ние се наказваме, съдбата ни наказва с многото нещастни случаи, които чуваме всеки ден по новините, но жалкото е, че не можем да си извадим уроците. Размисъл от карцера на едно килийно училище, поглед от една дупка, а после през една друга врата. От един друг двор, на който зидът не разделя, а събира. Сръбския проповедник Юстин Попович бе писал за такъв двор и за такъв дух. Духът на това, че всеки човек може да е чудодеец. Всичко, което ни кара да чувстваме, да искаме да сме по-съвършени, да изпитваме неотолим глад, който, съгласете се, не може да бъде задоволен с нищо, което е тук на земята, с никакъв прогрес, материалност, страсти, имане. Всичко, което ни кара да търсим една по-висша от нашата човешка мяра, ни прави да бъдем всъщност чудотейци. Това е Божията мяра. Това са неговите правила и изчистен кодекс.
Те са тъкмо обратното на философията, че човекът е мяра за всички неща. Нещо, на което учи днешното училище. Дали е поради това, че килийното училище на нашето минало, онова от църковния двор, е давало представа за истинската Божия мярка, ми се струва днес по-успешно от нашето. Нашето издига науката за самочувствието, успеваемостта, извинете за думата, да пробиеш на всяка цена. Ето затова сигурно камерата сама не може да се откъсне от този зид, който не разделя, а събира училището и църквата. Където и да ходим напоследък по тази наша обезбългарявана България, все на останки животворни от този сакрален двор се натъкваме. Някъде тези две сгради са съвсем порутени, изравнени почти с земята, на ръба. Знаете ли, срещала съм скитове, мисля в Троянския Балкан, в които от едната страна в порутена сграда ще видиш спринцовки и наркомани и грозни надписи и рисунки по стените, а от другата икони на свети Николай Чудотворец и други светци, оставени от богобоязливи женици, стражи. Още ги има, по една, по две, докато тя ги има, ще ни има и нас, на ръба, на дъх разстояние. Защо ми се стори и днешното съвременното основно училище в това село Витраре по-различно? Защото децата в него, ще видите, се учеха на взаимност, учеха се на благодарност в своите разнолики таланти, на търпение се учеха. Може и да идеализирам, но така или иначе се струва да надникнем, да отворим вратите и на това съвременно училище. Още повече, там видях невероятни предмети, които са изработени от всякакви отпадъци, от изхвърлени предмети, направени от деца, както сме свикнали грозно да ги наричаме, с специфични нужди. И те учат заедно с другите деца с обикновени нужди. Мисля си, като гледам техните предмети от отпадъци, може ли да се рециклира любов?